Както може би видяхте, ветото на президента мина, образно да се каже, в правна комисия и поредните промени на промените в Конституцията този път бяха отхвърлени, най-малкото защото са противоконституционни, защото не е спазен правилника за организацията и дейността на Народното събрание и защото противоречат на основните принципи, върху които се гради основния закон. Държа да посоча, че както изрично е упоменато пространно във ветото и както беше многостранно посочено и от народните представители на Възраждане при преходното разглеждане на Наказателно-процесуалния кодекс в правна комисия в пленарна зала, двата параграфа, параграф 2 внесен от Министерски съвет и параграф 10 внесен в последния момент от коалицията ГЕРБ, ППДБ и ДПС, противоречат на основните принципи на Конституцията. Това е изразено и във вето на президента. Ние отново изразихме нашите становища против приемането на тези два законопроекта и сега се радвам, че мнозинството се обедини върху това, че те не бива да бъдат приемани в този вид. Именно защото, ако те бъдат приети отново, така както са били внесени, така както бяха приети първия път, ние като опозиционни партии, и смятам, че ще намерим подкрепи в Има такъв народ и в БСП, ще внесем конституционна жалба до тъй наречено конституционно искане до Конституционния съд. Така или иначе ще ги приемат с друга промяна. Ще направя друга промяна, която да не оставя съмнение. Другата промяна беше внесена от Възраждане между първо и второ гласуване на Наказателно-процесуалния кодекс. Тя бе отхвърлена тази друга промяна, специално по отношение на параграф 2. Сега се надявам, тъй като вървим около това, тази промяна предложена от Възраждане да бъде приета вече в комисии в зала. И аз ви благодаря.